Здравейте хора, добре дошли в моят канал. Аз се казвам Виктория и ми е много приятно, че сте тук. Днес, както вече сте видяли от заглавието, ще си говорим за хроничният стрес най-вече и за това защо все по-често много от нас изпадат в депресии, дупки, бърнаут, тревожни разстройства и така нататък, включително и аз съм преминала през доста от тези състояния. Също така ще засегна и темата как технологиите влияят. Първото нещо, с което ще започна, е вегетативната нервна система, която всеки един от нас притежава. Вегетативната нервна система общо взето отговаря за нашите неволеви функции, като дишане, личен ритъм, кръвно налягане, тягане и отпускане на дихателните пътища в белите дробове и кръвоносните съдове в цялото тяло. Вегетативната нервна система се състои от два дяла – симпатиков и парасимпатиков, като всеки един от тях има своите особености. Симпатиковата нервна система е точно онази система, която задейства и управлява реакцията бий се или бягай в тялото и в организмът, докато парасимпатиковата е тази система, която отговаря за успокояването на тялото и на организма след миналата опасност. Представете си го, ще дам една аналогия, да може да ме разберете по-добре, а именно с педалите на колата. Представете си, че симпатиковата нервна система е газта на колата, докато парасимпатиковата нервна система е спирачката на колата. До газта, дадена към колата, задвижва колата, така спирачката помага на колата да спре. Представете си, че това нещо се случва във вашето тяло, когато симпатиковата и парасимпатиковата нервна система работят. Реакцията на борба или бягство е стресова реакция, която се появява при опасност или заплаха. Това е механизъм за оцеляване, който е предназначен да ни опази в безопасност в опасни ситуации. При наличие на реална заплаха или предполагаема заплаха, сетивните ни органи, като очи и уши, изпращат информация под формата на звуци и изображения до част от мозъка, наречена амигдала, която всъщност е отговорна за емоционалната обработка и емоционалната регулация. Ако амигдалата интерпретира тези сигнали за опасни, тя изпраща сигнал за бягство до хипоталамуса, а именно командният център на мозъкът. Хипоталамуса задейства каскада от събития в мозъка, които се случват буквално за секунди, след което симпатиковата система се активира. След като разбрахме какво представлява симпатиковата и парасимпатиковата система, сега искам да си поговорим малко повече за симпатиковата нервна система и да видим през какви етапи минава нашето тяло, когато всъщност е в бия се или бягам реакцията. Първият етап е етапът, в който организмът се алармира за дадената опасност. Реакцията на борба и бягство се случва точно през тази фаза, в която и симпатиковата нервна система се активира. През нея се освобождава адреналин и кортизол, а знаете, че кортизолът е хормонът на стресът или така наречения стресов хормон. През тази фаза, заради отделянето на хормоните, се повишава сърдечната честота, честотата на дишане, за да може нашето тяло да отключи нужната му енергия, която се нуждае за да избяга или за да се бие. Едно от двете. Втората фаза е така наречената фаза на съпротивата. След първата фаза тялото влиза в фаза на възстановяване. Тук всички от тези симптоми, които споменахме по-рано, се връщат към нормалното си състояние. А нивата на кортизол в тялото също се стабилизират. Въпреки че стресът, който сме изпитали малко по-рано, е преминал, тялото ни все още стои в фазата на предупреждение, ако може така да се нарече, или на аларма. Ако опасността ни е вече зад гърба ни, тялото ни продължава своето възстановяване. И така, докато хормонът на стресът не се нормализира напълно. И стигаме до третата фаза, която в принцип не е необходимо да се стига до нея, но много от нас, за съжаление, го правят. Именно това е фазата на изтощението. Тя се появява, когато първите две фази непрекъснато се повтарят една след друга. Това от своя страна води до изтощение на организма, физически и ментално. Точно това се случва, когато тялото ни е под постоянен или така наречен хроничен стрес. Без стресът да бъде овладян,
тялото ни ще се промени, за да се адаптира към продължаващия стрес. Кръвното ни налягане ще остане повишено и хормоните на стреса също ще останат повишени. Времето тези промени в тялото, които са се случили, когато сме се опитвали да се справим с стреса, са ни довели до прегряване или така наречения бърнаут, депресия, тревожни разстройства, хронична умора, паника, атаки и всякакви такива други състояния. През праисторическите времена тази реакция на бягане или битка се е активирала, когато примерно съблезът тигър се опитва да те нападне и ти трябва да го набучиш на копието, примерно. Или пък когато друго неандерталско племе иска да ти вземе земята, на която ти живееш, или когато примерно си убил нещо да се нахраниш и пак някой друг се опитва да ти го вземе. При такива ситуации симпатиковата нервна система определено е в плюс на хората. Всъщност задействането й е предпазвало хората от сигурна смърт, опасности, от беди и така нататък. В тези времена това е било това, което е карало хората да останат, да се запазят живи, но в момента живеем в едни малко по-различни времена. И всъщност нямаме нужда нашата симпатикова нервна система да е нон-стоп активна. Сега ще ви дам няколко примера, които лично на мен повечето от тях се случвали, когато бях на работа и примерно има толкова много работа, че разбира се, че има нещо, което не съм свършила и примерно шефовете, които са над мен, ми държат сметка защо това не е свършено и аз почвам да се ядосвам, почвам да се изнервям, зениците ми се разширяват, почва да ми излизат пушок от ноздрите, се вика. Или пък, примерно, някой човек, който, някой бивши гадже, примерно, който не ти е писал от една година и сега реши да се пресети за тебе и примерно ти още имаш някакви мисли и чувства към този човек и сърцето ти почва да бие, се едно е въпрос на живот и смърт. Или пък когато трябва да платиш някаква сметка, която не си платил, в момента нямаш възможност и пари да я платиш. Всичките тези неща малко или много тригърват нашата симпатикова нервна система. А реално, ако се замислим, всичките неща не са въпрос на живот и смърт. Имам предвид, че нищо от тези неща, ако не направиш, няма да си загубиш живота по този начин или каквото и да е. Но въпреки всичко, нашето тяло, тъй като е свикнало с още от праисторически времена по този начин да реагира на стреса, затова дори за такива ситуации ние го правим по същия начин, което изобщо не е нужно да е така. Интересен е факта, че за да може хората или всичко, еволюцията... Котката ми. Поглеждайки всички тези факти, можем да си направим заключение, че мозъците ни все още не са еволюирали достатъчно. Според мен идва взаимовръзката между хроничния стрес и всичките състояния, които споменахме. И даже наскоро имах един разговор с един мой приятел точно на тази тема. Как ежедневието на хората преди 40-50 години е било доста по-различно, отколкото нашето ежедневие, което сега ние имаме. С навлизането на технологиите, те пък от своя страна не са на повече от 20-30 години и особено последните технологии, като телефоните и компютрите. Виждайки всички тези факти, нормално е тези неща да ни се отразяват по някакъв начин. Нашия мозък просто свикнал да функционира по друг начин. В сметка, за да еволюира човек или каквото и да е, са му нужни едно 10 хиляди, 100 хиляди, милиони, хиляди години. Ние имаме технологиите едва от няколко десетилетия и това няма как просто да не ни повлияе психически и физически. Колкото повече хората почват да работят по цял ден на компютри, да седят на телефони, да ежедневието им да се променя, смятам, че седенето пред компютър по цял ден, облъчването с телефон, скролването, търсенето на бърз допамин,
Няма как да не доведе до депресии, до хронична умора, до паник атаки и така нататък. Даже бих казала, че последната година доста силно го изпитвам върху себе си, както и това, че почти 3 години и половина не ставах от стола и от компютъра. Сега и затова в предния влог, който съм качила, ако сте го гледали, точно там казвам, че в момента даже пия хапчета противовъзпалителни, защото от неправилната стойка, от това, че нон-стоп съм в нея, нали, съм получила някакви болки и дискомфорт, от които повечето от тях, доколкото чета, няма връщане назад, освен ако човек не е физически активен. Това би ще приключа това видео с така съвет към всички. Първият е да си оставим телефоните за повече време да почиват и да се насладим на външния свят, да излезем навън на природа, на слънце, да се огледаме около нас какво се случва. А другият ми съвет е да сме физически активни, включително и аз. Това си го казвам на себе си, защото аз също преди една година не бях от най-физически активните. Сега съм малко по-добре, но имам нужда от още физическа активност. И общо взето, да, просто да се замислим как технологиите ни влияят и според мен, да, има много положителни аспекти, като намирането на информация, но след всичко може да правиш в интернет, всеки знае, но понякога тези неща водят до... просто мозъкът ни все още не е свикнал, не е еволюирал до там, че да обработва толкова голяма информация, също постоянното облъчване и няма как да не се получават такива аномалии при нас, в нас. Истината е, че има начин как се освободим от стреса и от напрежението и всеки път за такива прости примери, но всъщност които се случват ежедневно и всекидневно в нашия живот, да не си позволяваме да изпадаме точно в реакция бия се или бягам, защото това е пагубно за нас, за нашите тела, за нашия организъм. И да, хора, това е общо взето. Надявам се, че видеото ви е харесало. Смятам да правя още видеа на такива теми. Ако искате нещо да кажете, коментирайте отдолу, харесайте. Ако ви е харесало, абонирайте се също така за канала. И така, пожелавам ви приятен ден, приятна вечер, приятна сутрин и ще се видим в следващото видео. Чао!